Здравейте, с новините по света и у нас. 2814 нови случаи на заразени с коронавирус и 221 починали очите единият информационен портал днес. Направените PCR тестове в цялата страна са 6825, което означава, че 41,2% от тях са положителни. Най-много новозаразени са регистрирани в областите София, Пловдив, Бургас и Русе. Излекуваните през последните 24 часа са 1971. В болница остават близо 6800 пациенти. 457 от тях в тежко състояние. Междувременно от днес трябва да заработи системата, която позволява на личните лекари да издават електронни направления за безплатни PCR тестове на своите пациенти. По оптимизацията й работеха 30 фирми, но стартът й се забави. До сега джипитата имаха право да издават само хартиени направления след снемане на анамнезата на пациента. От днес ще могат да го правят и електронно при наличие на поне два симптома за COVID-19. Отново заради пандемията с заповед на здравния министър от полунощ до 31 януари се удължава временната забрана за влизане на територията на България от определени страни заради пандемията. Списъкът с държавите, както и изключенията, са налични на страницата на единия информационен портал. Трайните последствия от COVID-19 вече са научно доказани. Белодробни аномалии са регистрирани 3 месеца след преболедуване на инфекцията. В проучването, извършено от екип от университета в Оксфорд, са включени 10 пациенти, при които е използвана нова техника за наблюдение на белите дробове. Според експерти, възможността за откриване на дългосрочни последствия е от огромно значение за пациентите. А броят на заразените с COVID-19 в глобален мащаб вече е над 63 милиона души. В Испания ще бъде отворена първата пандемична болница. В Белгия отварят магазините като част от облекчаването на карантинните мерки. В Турция, с вечерен час през седмицата и пълна карантина през почивните дни, властта се опитва да ограничи заразата. Поредният световен лидер с коронавирус е премиерът на Хърватия. А от Световната здравна организация приканиха хората да преосмислят плановете си за празниците. В празничния период всички искаме да бъдем с хората, които обичаме. Не си струва да излагаме на риск себе си и семейството, и приятелите си. Трябва добре да преценим, чий живот е заложен на карта с решението ни да бъдем заедно. Пандемията от COVID-19 ще промени начина, по който празнуваме. Но това не означава, че не можем да празнуваме. Все още можем. На 1 декември отбелязваме Световния ден за борба срещу СПИН. По данни на Световната здравна организация, близо 38 милиона души в света живеят с болестта, като броят на новоинфектираните през 2019 е 1 милион и 900 хиляди души. В България са регистрирани близо 3500 лица с ХИВ инфекция. От началото на тази година са открити нови 183 позитивни. 85% от тях са мъже, а 9 от 10 инфектирани се заразяват по сексуален път. Страната ние с по-ниско разпространение на ХИВ в сравнение с останалите членки на Европейския съюз. У нас пътищата в цялата страна са проходими при зимни условия. Движението през прохода на Републиката е изцяло възстановено. Заради ремонт в отсечката от 153 до 170 км на автомагистрала Тракия, движението се осъществява двупосочно в платното към Бургас. Карайте внимателно и по автомагистрала Хемус. Участъкът между 362 и 375 км е сигнализиран с пътни знаци заради машинно разчистване. В столицата 63 снегорина обработват пътните платна против заледяване. Градският транспорт се движи по разписание по обичайните си маршрути. От пътната агенция предупреждават и за възможни частични забавяния и прекъсвания при продажбата на електронни винетки днес между 17 и 21 часа. Причината – планирани дейности по актуализацията на електронната система за събиране на пътни такси. На шофьорите се препоръчва внимателно да планират пътуванията си и да купят своевременно електронната си винетка или маршрутна карта.
И докато ние сме в очакване на още сняг, в Австралия е лято, при това много горещо. Температурите над 40 градуса са принудили тази коала да потърси спасение при пръскачка. Собственикът на двора, в който се разхлажда мечето, казва, че живее в щата Куинсланд от 10 години, но за първи път има такъв посетител. Коалата пие вода и мокри козината си, леко смутена от присъствието на обектива. Още новини ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение, както винаги споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Фейсбук. А дали ни очаква още сняг, ще разберем сега от Павлета Терзийска. Здравей! Здравей! Постепенно валежите през изминалата нощ започнаха да спират. В сутрешните часове все още на изток е възможно да превалява. Там в комбинации с вятъра има и възможност за снегонавявания, но валежите спират. Подробностите вижте сега в прогнозата.